140 години са много време. Поколения дипломати са работили за България, работите и вие. И така сега, като погледнах един по един, с всичките сме работили по какви ли не казуси, процеси и мисля, че в огромната си част успешно. Така че с право можете да се гордеете с това, което сте извършили за България през годините. Тъй като има и много стари посланници, много и преди мене, така че за целия период всеки от вас е давал, убеден съм, всичко за успешната ни външна политика. Използвам случая по теми, които работите, още веднъж да ги преповторя или да могат и другите ви колеги да чуят това, което се прави. Започвам с Брюксел, че Цанчев ми е пред очите. Тежки съвети, тежки преговори, но в общи линии вървиме към завършък на целия този процес за избор на председател на парламент, вече е факт, на председател на Европейската комисия и разбира се, продължаваме и по другите теми. Да благодаря на Цанчев за огромните усилия, които полага в много тежко време и както там ги наричат шерпите, тук в България може да звучи обидно, но в Брюксел шерпите за хората, които вършат най-много работа. Понеже до него е посланика ни в Турция, също на голяма страна със своите проблеми, но наш съсед, заедно успяхме да направиме така, че спазвайки правата на човека и европейските норми и ценности, да си защитиме границата. Така че българите, за разлика от другите европейци, да не усетят какво е миграционна вълна, какво е миграционен натиск. Така че, мисля, положихме доста усилия и също успешни. Посланниците ни в Лондон са тук близо с един до друг. В условията на Брекзит е изключително тежък процес, незавършен, а и според мен не знам и как ще завърши, ако вие знаете, мога да ви дадат и Нобелова награда, ако някой знае. Но, въпреки всичко, мисля, че успяхме да защитиме, доколкото условията позволяваха и българите, които учат там, които работят, съответно и английските граждани, които пък дойдоха в България. В темата Северна Македония, мисля, че въпреки атаките, които имахме, договора за добросъседство, колкото и трудно и с усилията на много хора да беше подписан, той даде добър резултат и за нашите съседи. Аз съм убеден, че когато една държава е в Европейския съюз и в НАТО, винаги е по-добра за съсед. По-лесно се комуникира и деца вика се подчиняваме на единни правила. Разбира се, там очакваме комисиите да се произнесат по някои от спорните формулировки, но без нашия договор за добросъседство пътя на Северна Македония към НАТО и Европейския съюз нямаше как да бъде изобщо започнат, нямаше как да тръгнат по него. Разбира се, за една държава да си смени името, да променя с десетилетия насаждани, в населението знания или прочит на историята е изключително тежък процес. И затова ние твърдо, но и толерантно трябва да се работи бавно, да се достигне до крайния резултат. Крайния резултат е ясен. НАТО и Европейския съюз. Да използвам случая да благодаря и за вие сте в
чужбина и знаете, че оценката за българското председателство на Европейския съюз беше изведено като едно от най-добрите провеждания, с едни от най-трудните теми занимаващо се и оставило трайна следа, особено с темата за Западните Балкани. Не случайно сега Познан се за решение до година Берлинския процес да се проведе отново в София в съвместно с колегите от Северна Македония. Но срещата на върха ще бъде тука, така че това е един мини съвет. Над 30 мероприятия има на ниво министри, бизнес и какво ли не още. Но на практика, когато при едно домакинство идва канцлер на Германия, президент на Франция, на Италия, на канцлер на Австрия, на Великобритания премиер, аз мисля, че има по какво да поработиме и отново България цяла година да бъде мотора на присъединяването на Западните Балкани към Европейския съюз. Това е също един вид оценка за вашата работа през председателството, защото направихте много и разбира се за външната политика, която България води на добросъседство, защото виждате, в България идват всички. И то е именно, защото ние сме обърнати към мира. Ключовата дума е мир. Сега идвам от среща с шефа на Световната банка, заместник шефа на Световната банка. Надали аз трябва да ви обяснявам, що за институция е това, но е една от възможно най-големите и най-прозрачните. Нас там Холандия ни представлява. Мога да кажа, че и в това отношение завършването на концесията на летище София и тръгването към подписване на договор сега беше изцяло направено с не само голямата помощ, а и всички признават, че една концесия дадена за пример на прозрачност и спазване на европейските правила. Разбира се, бяхме атакувани, разбира се, чухме и от най-високо ниво да се говори, че едва ли не ще дадеме на турците летището, те ще го затворят. Просто чудовищни неща чухме, но ние сме научени да бъдем търпеливи, защото накрая винаги истината излиза наяве и с най-много точки. Вчера беше определена като първа офертата на летище Мюнхен. Покупката на нова техника за армията. Много от вас, особено и посланиците ни в НАТО, знаят, нали, изискването и твърдата позиция на Съединените щати за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт и неотстъпчива позиция за държавите членки, които искат да имат споделена отговорност и, разбира се, охрана. Затова решихме да отидеме на варианта за нашите възможности като държава. Възможно най-добрия самолет F-16 Block 70, който значително подобрява нашите възможности, които имаме с сегашните мигове. Също доста спекулации чухме по темата. Едва ли не, че ако няма 12, а са 9 ракети, им се намалява способността. Нищо подобно, защото това е началото на превъоръжаването на нашите военни въздушни сили. И като отговор само бих казал на тези знатни военни, че аз настоях да си платиме веднага. Защото ми омръзна три пъти, като идваме в управление, да плащам борчовете на тези, които са пазарили самолетите. И не случайно. Ние имаме авиация бойна, се води, но всичко ново до този момент, което сме придобили, е годно само
да натовари щаба и да избяга. Само транспортни самолети и хеликоптери без нито една пушка. Не ракета, не торпедо. Пушка няма на него. За стотици, стотици милиони. Над милиард. Повече отколкото за F-16. Да ги питам. Какво въоръжение имат пантерите? Защото аз ги платих. Нашето правителство. Какво въоръжение имат? Знае ли някой от вас? Може отгоре с прашка да стреляш сам. И ги ползваме за спасителни операции. Някой да знаете, кугари, колко на брой са, знаете ли? И какво въоръжение имат? Знаете ли? Нямате пистолет на борда. И прибавям и спартаните, които така бяха купени, че няма ни резервни части, ни договори за поддръжка. Нула, нула, нула навсякъде. За повече пари, отколкото сегашните, доказани в битка F-16 блок 70. Съседите имат F-16 блок 50, те е 70. С въоръжение. И тези същите излизат да ни дават оценка. Позволявам си да го говоря в този кръг, тесен. Защото вие трябва да може да отговорите, като ви питат в чужбина, що го правим. Помня на Нова година, в 12 часа ни смукнаха 300 милиона. Вече съм забрал, май за спартаните бяха. Сирич, договаряли, правили, но не плащали. Между другото, така платихме и правителствените самолети. Ако си спомняте, купиха 2 Ербаса, нискотарифни. От един май 10 милиона загубихме, че го върнахме, защото представете си какво значи да държим още един Ербас на летището. Друго го платихме ние. И за да не стане един ден някой да говори, че видите ли, ние сме напазарили, нашите приходни агенции работят прекрасно, бюджетът е пълен, плащаме и приключваме темата. Честно и почтено. Стойчев, нали е тук? Честно и почтено. Не да оставим някой следващ да плаща. Ние сме си събрали парите от борбата с контрабандата, корупцията и си плащаме. Казваме, това сме го направили. Така както платихме на руската компания реакторите за Белене. 1,3 милиарда. След като Парижки арбитражен съд ни осъди. С лихви по 300 хиляди, колко бяха на ден. Огромни пари. Бяха се натрупали даже 80-90 милиона евро. Лева лихви. Вече съм забравил цифрите, но в този порядък бяха. Извадихме, платихме ги, отписахме лихвите и приключихме темата. Това сме направили. И с радост, ако считате, че за грешно, бих чул и друга теза.